Ти бързай, баба, че ще влизам в чата. Ама че речник, какво ще чаткаш? Добре, ще комуникирам. То е една комуникация, ама добре, айде сядай, аз после ще довърша. Ей, много сяка бабче. Пък аз като се върна, ще напиша това. Ама ти ще излизаш ли? Вече много ясно. Чаткат, разхожда се по никое време, ще я видим тази работа. Сега да видя, тук ли имам за свата. Здравей, Петър. Здравей, не вземам да се хвалиш. Бях надаскал, а ти не беше ли? Бях, но избягах за да запиша. Как беше при теб? Готино, а при теб? Спъби, ще се видим днес, нали? Разбира се, ще бъда в бар Кариби точно в 2. Ще ме познаеш по роста на масата. Роза, ама и Роза ли ще ме носиш? Аз по снимката ще те позная. На нея си супер, цял брат Пит. До скоро. До скоро. Така не работиш, че бе? Ти работа нямаш, от сутрин до вечер все на този компютър седиш. Децата му по-големи от него станали, той си на този компютър седи. На какво играеш този път? Нищо, работя. Но добре от си станала ужасна. Специално в врата ми тежа. Оставаш да говориш да останат. Куша ми дойде. До куша му било дошло. Ще го видим това лично пространство, ще я видим тази лична свобода. Май го е фанал мъжкият климакс. Синдромът на средната възраст. Постоянно в огледалото се оглежда, а не се вижда, че се е отпуснал като желе. Оф, ще я видим тази работа. 4 вместо Ч. Чатене, комуникиране и разхождки по никое време. Ние какви бяхме? Какво беше по това време? Ох, Марике, каква младост беше! Каква младост? Проста, глупава! Отиваш да учиш в града и цяла седмица умираш от мъка по своите. Не можеш да ги чуеш и видиш, докато не се прибереш. А сега пенка на другия край на света всеки ден си пиша. Милето каза, че и камера ще сложи да мога да я виждам. Ама... Къде го да пак това, момиче? Я да му видя с това чате. Не. Тук има нещо. Какъв е този Петър, бе? Брадат Пит. Брат Пит. Къде ще се срещна? В бар Кариби. О, ей сега, че мастер, какъв е този Брадат Пит. И ще дойде тук. Ще дойде, да, Роза ще ми носи. Ау! Готин тип, не е като нашите момчета. Ще го видим. Ама не ми вдъхват никакво доверие тия онлайн запознанства. Калине, станал си голям за дръстеняк. Да не мислиш, че момчетата от другите гимназии са като вас. Те са готини, знаят как да се държат. Не го слушай, не виждаш ли, че завижда? Миленци, виленци, имам пепероди в корема. Пепероди, рози, романтика. Ти да не си се влюбил в наша Мила. Не бе, ама ми се струва тъпо. Тъпо било. Като не си се сетил на време, всичко ще ти се стори тъпо. Я вижте онзи чичка. И той, какво прави в това кафе? И той е с роза. Не, всички са с рози. Празника на розите май е със сменена дата. Мила, ти виж твоя брат Пит. Глупости. Абе, вижте го сами да се оглежда, чака някого. Миле, май тебе чака. Друг с роза не виждам. Моят човек е готин и млад. Вие май не се завидяхте. Нати тебе рози и пеперуди. Нати тебе романтика. Ако е той, как ще се измъкнем? Не е той, но може да е той. Ще видите сега, ще да един моята мама ми плаче. Освен този, никого дори го не виждам. Ама както и да е. Това да не е? Баба ти! Ама какво става днес? Тук заприлича на пенсионерски клуб. Някак не е наред тази работа.
Ти ли си била дъртофилници? А защо ме излъга? Изпрати ми снимка на ученичка, а ти си ученичка на Тутанка Мон. Ама си оставал поне 20 години. Това ми било почтенност. Госпожо, аз не съм нито педофил, нито жигол. Не, ти си педофил? Така не работиш, че бе? Ти работа нямаш ли бе? От сутрин до вечер в кафенетите ми ходя, аз се блъскам. И рози на бабите купува. Един хляб не си донесъл вкъщи. Бива ли такова нещо? Моля, може да съм баба, ама на внуците си. А пак твоят хубавец е хвърлил око на моята внучка. Има вкус човекът. Ама не мъчва на възрастта да се занимава с ученички. Тази роза е за нея. Верно ли бе? Верно ли? Не слушай. Ако не знаех да работя на компютър, и аз нямаше да знам. И какво ли щеше да стане, не знам. Тръгвай при мен, като те почва с тази роза. Махай с тази роза. Право ли, Марите? Ай, мамче! Виждате ли какво става, като не внимавате с чаткането? С чатенето. Чатене или чаткане няма значение. Важното е да не попадате на такива като този брадат Пит. Браво е, баба Мария. Нали сега, брат Пит? Бабче, ти ме спаси. Нали за това се бабите и да помагат в беда? Ама добре, че ме научи да работя на компютър. Ако знаеш още колко имам да те уча. Не. Достатъчно ми е само да пиша писма на Леля Типенка. Важното е, че вече и баба може. Да. И баба може. Браво!